Добър вечер! Започва централната емисия новини на 30 септември. Аз съм Асен Манасиев. Ето и акцентите от деня. Вече е денонощие и половина. Магистрала Тракия и проходът Пинбоаз са блокирани от протестиращи енергетици, а ресорният министър отиде да преговаря с тях. Не бъркайте териториални планове, впрочем с проектиране. Колеги, ако господин Радев не може да измисли такъв механизъм, ние ще поискаме какво? Отговор на министъра на отбраната след критики от опозицията. Дефектните ракети за комплекси С-300, които изпращаме на Украйна, са неизползваеми и без шансове за ремонт. Опашки се извиха пред пунктовете за вакцинация срещу COVID-19. Броя на новозаразените расте. Как пожарникари от Велико Търново спасиха ранена испанска туристка. След над 30 часа от началото на протеста на енергетиците, ресорният министър отиде при протестиращите. Въпреки диалога, блокадата на магистрала Тракия и на прохода на републиката продължава. След почти 3-часова среща, разделена от мантинелата, протестиращите изпратиха министъра на енергетиката Румен Радев с викове оставка. Малко преди това той се срещна и с шефовете на ТЕЦ Марица Изток 2 и на мина Марица Изток. А премиерът покани утре синдикати и протестиращи на преговори в Министерския съвет, но протестиращите отказаха да участват. Цяла нощ магистрала Тракия край Стара Загора остана затворена от протестиращите. Блокадата не помръдна и на разсъмване. Ще ставаме все повече и повече. Не напредснява дали още една, две, три или колкото необходими нощи ще бъдат, докато някой ни обърне съответното внимание. Напрежението остана и през целия ден. Министърът на енергетиката Румен Радев се срещна с ръководствата на ТЕЦ Марица 2 и Мини Марица. Не трябва да създават напрежение в обществото ни за настройване на една група хора срещу друга група хора. Всички хора, които са излезли като колеги в момента на протести, било то тук на магистралата, било на Хаимбоаз, не знам, може би има и други места, със сигурност не застрашават функционирането на системата в момента. Служителите са 2361 в момента и интересът е, че всеки един служител е ценен. Министърът допълни, че идеята за създаване на държавно предприятие не трябва да ги притеснява. В рамките на структурата на Българския енергиен холдинг да създадем този вид дейност, така че действително да обезпечи именно работата и дейността на мината, а не да е самоцелно и да се възприема като едно самоцелно трансфериране на активи. Още по-ясно да го кажа, не е била такава идеята и не съществува идея подобно дружество просто да изземва активи на мината и да ги преразпределя или да ги разпърча досва. Естественият ход на дейността на мините, разбира се, че тя не е вечна. Идва момент, в който започват и затихващи процеси. 38-ма година е съвсем обозрима година, с която дори съвпада с полезния живот, който е на база 43-та година. Ресорният министър сега щял да се запознае и с идеята за изплащането на 36 заплати на напускащите, защото до снощи бил в чужбина. А въпросът с оставката му не бил проблем. Най-лесната част, повярвайте ми, и решението, а не просто искането с оставка, например, в личен план, моята такава. След тази среща министърът отида на крака и при работниците, които от часове са блокирали магистрала Тракия. Просто елате утре първо, това ме е молбата, хора. Не при мен. Къде? Значи, аз съм дошъл тук, защото ние сме от сектора тук. Ако обаче това е национален протест, дайте го като възможност да се развие с цялото правителство. Не ни спасявайте. Моля ви, ние се уморихме от това спасение. Буквално ни сложихте примката на врата. Повече от това няма накъде. Това гражданско неподчинение ще продължи и няма да спре, докато ви... За сега синдикатите не са решили дали ще участват в разговорите. Да се седне на масата, за да се направят някакви ходове, би било добре. Ако обаче да поставим хората пред свършен факт, ние го пратихме днеска, пък вие лати утре,
той е безмислен. Тоест, ще отидете ли на тази среща, ако плана бъде изпълнен? Не мога да кажа още дали ще отидем. Дали ще откликнат все пак на поканата на кабинета, предстои да стане ясно до часове. Проходът на републиката също остана затворен втори ден от протестиращи енергетици. Това предизвика недоволството на шофьорите на тежкотоварни камиони, чието път до обходни маршрути се увеличава значително. На моменти на мястото на блокадата имаше искри на напрежение. Нервни искри прехвърчаха още с нощи. Аз не съм в проблема, наистина. Ами сигурно. Сон бурта оказа тази проблем. Не ви разбирам, наистина не ви разбирам. И продължиха дори и при появата на директора на местната полиция. Не мога да ни викам, аз съм извинен. Той е инфектиран. Аз съм инфектиран вече. Всички сме тук като един. Ама как да стане човек, обясни ми как утре аз да си храня семейството. Днес нервността се пренесе при блокираните шофьори на тежкотоварни камиони. Що я мога сказати? Какво да ви кажа? Нищо не мога да кажа. Това си е ваш вътрешен проблем, който трябва, разбира се, да решите. Заради напрежението с шофьорите, протестиращите поискаха подкрепа. Разчитаха на такава от земеделците. Обясни му, че ситуацията е тежка и че тировите станаха страшно много. Дано да дойдат. Но дойде подкрепление от жандармерията. Следовните часове стана ясно, че протестът на Гурково трябва да излъчи представители за преговори с министър-председателя. Се обединихме около 6 разумни искания за всички, за нас и за миньорите. Първо ще ги коментираме и с тях. Тези искания, според нас, гарантират работа на комплекса до 2030 година най-малко. Ще настояваме да присъстваме на всички разговори. Това ще поискаме записано в документ. Ваши представители, представители на синдикатите и на община Стара Загора, засегнатите региони. Така стана ясно, че блокадата на прохода на републиката остава поне до утре, до 16 часа. Страната ни е получила отказ за ремонт на зенитните ракети за С-300 още преди началото на войната в Украйна. Това обясни пред нова министърът на отбраната Тодор Тагарев. По думите му, Военното министерство е готово да изпълни решението на Народното събрание за изпращане на помощ за Украйна. Успоредно с това властта започва ревизия на отбранителната политика на страната. След решението на депутатите за нов транш военна помощ за Киев, министърът на отбраната отговори на критиките на опозицията в парламента. По думите му, дефектните ракети за комплекси С-300 са неизползваеми и без шансове за ремонт. Правени са опити тяхната работоспособност да бъде възстановена. Тези опити са се провалили, тъй като десетилетия наред ние залагаме на осигуряване от страна само на Руската федерация. Отказа за работа по тези ракети е преди да започне войната. Обяснили са от съответната фирма руска, че те не могат да направят това, което ние бихме искали, така че и ние нямаме потенциал сами да се справим с тяхното възстановяване. В същото време военният министър изрази надежда, че в последната седмица преди ваканцията парламентът ще даде зелена светлина за закупуване на 198 бойни машини Страйкър. Като уверенията са, че американската техника ще дойде у нас с пълно оборудване. Намерението ни е не да придобиваме машини с колела и уреди, а да придобием пълния комплект с комуникации, системи за бойно управление, боеприпаси, симулатори за подготовка на военнослужащи, логистична поддръжка. Пакета е доста цялостен и ще позволи формирането на 3 батальонни бойни групи. А заради променящата се геополитическа обстановка и военните действия в близост, правителството запретва ръкави и започва преглед на отбранителната политика на страната. Като предния преглед е започнат 19-та година, преди руската агресия, преди тази качествена промяна на средата за сигурност, определено има нови изисквания към нас. Ние трябва да правим много нови неща. Прегледите до сега са вървяли по минимум година, но ние нямаме този лукс. Трябва много по-бързо да вземем съответните решения, за да може да се организира цялата ни страна за отбрана. Днес военният министър съвместно с министър на отбраната на Република Северна Македония посетиха базата край Ново село, където се срещнаха с македонските и българските военнослужащи от състава на многонационалната бойна група у нас. За новините на Нова, Михайла Карабельова. Опашка от желаещи да си сложат новата ваксина срещу COVID-19 пристигнала у нас преди дни. Препаратът е разработен за защита срещу най-новите варианти на инфекцията, на този фон ръст на случаите на заболели в последната седмица. Повод за тревога обаче няма, успокоиха експерти. През целия ден пред пункта за имунизиране на столичната регионална здравна инспекция се извиваше опашка от чакащи. Ваксината е със сигурност правилното действие в ситуация на пандемия.
Така че аз съм се вакцинирал 3 пъти до сега и сега ще го направя. Александър е прекарал COVID преди да се вакцинира и втори път след това. Казва, че е усетил разликата. Съвсем леко, даже не трябваше да взимам антибиотици и съм сигурен, че благодарение на ваксините, които си бях поставил до този момент, не се разви по-сериозно болестта. По-леко протичане след имунизация забелязва и Нина. С една хрема за 24 часа, без никакви осложнения, без тези пост-ковид симптоми. Освен вакцинация срещу ковид, на Нина и предстои и такава срещу сезонен грип. И смятам, че така е редно. В смисъл, това е медицината. Трябва да се научим да слушаме здравните специалисти. Можем едновременно да се вакцинираме и срещу грип, и срещу COVID, заяви професор Кантарджиев. Препоръката е най-вече за хората над 65 години. Грипа ще започне да се обажда. Ноември-декември ще придобие епидемично разпространение. Успоредно с грипа очакваме и силно мутиралия нов вариант на COVID-19 пирола, който набира скорост в 17 държави, сред които и Гърция. Не е толкова опасен, защото не се мре. Преди 3 години се мреше като мухи. Сега не е опасен, не е толкова тежък, даже малко по-трудно се прихваща от другите. Симптомите са като при останалите COVID варианти. Ако дигнете температура, да. Ако почувствате раздразнение в гърлото, все едно, че някой го е поръсил с пясък. Ако това нещо се развива 1-2 дена, много вероятно да е коронавирус. Но задължително болки по мускулите, силно отслабване, нямаш сили. Нямаш сили да станеш от дивана. При мъжете е много силно. За новините на Нова и Вумира Пехливанова. Точно 36 години след първите екопротести в Русе, отново стотици граждани се събраха в центъра на града, за да поискат чист въздух. През последните години хората казват, че не могат да дишат особено вечер от силна миризма на бакелит и химични продукти. По данни на регионалната екоинспекция не са отчетени превишения на пределно допустимите концентрации във въздуха. Русенци настояха за засилен контрол над предприятията в града. Въздухът непрестанно е един коктейл от много аромати, всякакви химически, от лакове, бои, нефтопродукти, бакелит. И това е почти ежедневно. Сутрин, като си водя детето на училище, ми съвсем съвестно да го пускам първи час да има физическо, защото играе навън, диша с пълни гърди мръсния въздух и това вече продължава 10 години. И се надявам, нали, съответните компетентни органи и нарушители, нали, да вземат някакви мерки, да им се променят или закони, или така, че, нали, тези замърсявания да спрат. Десетки рибари затвориха главния път към границата с Румъния в района на Каварна. Те протестират срещу забраната да пускат лодките си в морето от залива Болът. Недоволните професионалисти и любители рибари от областите Добрич, Шумен, Варна и Силистра настояват да бъде възстановено и съоръжението, от което десетилетия наред са влизали във водата. Те се заканиха да продължат с протестите, дори ако трябва да се преместят под прозорците на властта. Единственото място, където безопасно можем да се пускаме нашите лодки, е плажа Болата. При нас брега е 70 метра. 15 км ивица имаме ние, Българево. Няма откъде. И за това сме се събрали, за да си устояваме правата и да търсим възможност законно да спускаме лодките и да не влизаме постоянно в разни конфронтации, да бъдем обявявани, че нарушаваме правилата, да бъдем преследвани, да бъдем глобявани. Сено да затворим Витоша за софиянци. В Гърция на всяко едно малко населено местенце има обособено място. То е някъде около 3 метра, може да си пустиш лодката спокойно и да си практикуваш хобито. У нас от ДПС се обявиха за незабавно въвеждане на забрана за влизане през границата ни на автомобили с руска регистрация. В официална позиция депутатът Делян Пеевски призова правителството да приложи решението на Европейската комисия, което е част от санкциите срещу Русия. Естония, Латвия и Литва въведоха забраната практически веднага след като на 8 септември Европейският съюз промени правилата за достъп. Малко след това Финландия и Полша също забраниха влизането на автомобили с руски номера. От вторник към тях ще се присъедини и Норвегия, макар да не е член на Евросъюза.
110 години от разорението на тракийските българи почетоха в Маджарово през 1913 година. 2000 души губят живота си на това място. Днес се издига пантеон в тяхна памет, който беше обновен с дарения тази година. Честванията са под патронажа на президента Румен Радев. Днешният ден носи вековната мъка на няколко поколения тракийци. Затова по традиция днес се събираме в този прекрасен български край с уникална природа и история, за да разровим жаравата на спомена и да почетем с мълчание голготата на принците. С необичайни жеги започва месец октомври в Испания. Практически на целия полуостров температурите надхвърлят 30 градуса. На юг е дори горещо, като в Кордоба и Севилия се очаква 37 градуса в няколко поредни дни. Прогнозите сочат, че може да бъде достигната температурата от 40 градуса, което е напълно нетипично за октомври. Синоптиците отново напомнят, че екстремните явления са част от общата промяна на климата. Тя се усеща все повече, като в северното полукълбо имаше поредица от рекордно горещи месеци. Сегашната гореща вълна в Испания идва само месец след предишната, когато температурите скочиха до над 46 градуса. С промяната в климата ще имаме все повече и по-чести жеги, не само през лятото. И не мисля, че това е добра новина, не и за човечеството като цяло. Бяхме започнали да свикваме с есенното време, дъжд и по-ниски температури. Много е странно да трябва пак да вадим летните дрехи. Мъж разби с колата си полицейски участък в Нью-Джерси. Охранителната камера записала как автомобилът на извършителя събаря стената и спира в средата на участъка. Според полицаите, в колата мъжът бил усилил до край песента Welcome to the Jungle. Не е ясно какви са мотивите му. Казало се, че по-рано същия ден разбил с колата си и вратата на частен гараж. Пострадали при двата инцидента няма, но мъжът е заплашен от ефективна присъда, след като му бяха повдигнати няколко обвинения. Липса на медици и болници в фалити тормозят здравната система в Германия. Лекари и здравни работници протестират под мотото «Спрете измирането на болниците». От Германската асоциация на болниците обявиха, че 50 болнични заведения трябва да обявят несъстоятелност, а лекарите недоволстват от ниските си заплати. Още за проблемите в здравната система, репортаж на Натали Пашева. Основните причини за протеста на лекарите са финансови. А всъщността си, проблема в Германия, както и в България в момента, е, че възможностите за лечение стават неограничени, а възможностите на системата да заплати това лечение са ограничени. Това ни разказва доктор Стоян Монев, лекар от университетската болница в Мюнстер. Конкретно болниците имат недофинансиране, свързано с повишените разходи за отопление, електричество и заплати, които не са индексирани по съответния начин от диагностично свързаните групи. Диагностично свързана група е нещо като пътека. Доктор Монев разказва, че според системата в Германия се заплащат манипулациите, а не самото лечение. До такава степен успя да се изкриви системата, че вече в крайна сметка болниците са мотивирани да извършват голям брой манипулации, заплащат се апаративните методи на медицина, т.е. ползването на уреди, а не се заплаща това, че пациента се лекува. И това води до много големи проблеми тогава, когато пациентите имат нужда от лечение, което обаче не е свързано с непрекъснато използване на уреди. И така се стига до едно хронично недофинансиране. Недофинансиране, което на практика фалира болниците. Според последните данни до 1 май тази година фалиралите болници са 8, а за цялата минала година те са 10. Очакваме броя на фалитите тази година да е около 3 пъти по-голям, но в крайна сметка всички болници под 200 легла няма как да оцелеят в тази система. И ще бъдат или затворени, или купени и превърнати в друг вид лечебни заведения. Пациентите усещат най-вече в интензивните отделения проблемите, пред които са изправени болниците. Все пак се въведе преди 4-5 години закон за минималния брой сестри за отделения. И тези легла, за които няма една сестра на между 2 и 3 легла интензивни, се покриват с найлон и на тях пациенти не лежат, дори някой да умира пред вратата на болницата. За съжаление, ситуацията наистина е такава. Проблемите се съчетават и с многото напуснали специалисти болниците след пандемията от COVID. Така повечето болници не могат да обслужват всички налични легла в тях, което затваря кръга и води до по-ниски приходи.
Близо три десетилетия след убийството на рап-звездата Тупак Шакур, полицията в Съединените щати арестува заподозрян. Тупак е един от най-известните рапъри в историята и смъртта му на едва 25 годишна възраст шокира милиони фенове. За убийството му е задържан бивш главатар на криминалната банда Крипс. Според полицията, той нападнал Тупак Шакур, след като негов роднина участвал в разправия с рапъра. Дълги години разследването нямаше нови следи, но през 2018 бивши гангстери дадоха допълнителна информация на полицията. Това доведе до възобновяване на разследването. Преди два месеца имаше обиск на жилището на заподозрения Дуейн Дейвис. Снощи обискът беше последван от арест по подозрение в убийство. Испанска туристка пострада в района на Гарга-Баир край Велико Търново. Тя и нейните приятели посетили популярната люлка на любовта. Момичето паднало, но успяло да се задържи на ръба на пропаста. Заради получените травми се наложило туристката да бъде спасена от екип великотърновски пожарникари и пренесена с носилка до пристигналата на място линейка. Това е по-важното до този час. Следват спортните новини и прогнозата за времето. Спокойна вечер!